Стоя на ръба на бръснача. Студено е. Започвам да треперя. Отговорът на тази задача го знам. И пак ще го намеря. На пръсти седя върху него. Ще трепна. Ще влезе дълбоко. Все едно да стъпиш на лего. Не как да е. От високо. После ще има и майни, ще има и свитки и фрази, които ще пазя в тайна. Ще има и кого да мразя. А после, знам, ще зарасне. И още белег ще остане. Така ще бъде, докато студът ми пасне. И ще престана да си правя рани.